и че сме с тях и че ги подкрепяме. Нека с развяване на знамена да ви покажем, че сме тука и ще стоиме и ги чакаме. И очакваме държавата да се случа във всичко това, което те им казват, защото те реално представят нашите искания, нашите желания. Компенсации! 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 Приятели, както ви казах, всички сектори на българската икономика са пострадали от високите цени на електроенергията. С нас днес е Елена Дичева, собственик и управител на Мизия АД. Това е шивашко предприятие, шивашката промишленост с над 800 работещи. Заповядайте, госпожо Дичева, да чуем вашите проблеми с цената на електроенергията. Да. Уважаеми протестиращи колеги, днес ние сме тук, заедно и нашата асоциация за текстил, облекла и кожи, за да изразим нашия протест срещу драстично увеличената цена на електроенергията само през последните 3 месеца. Едновременно с това нашите управляващи бездействат. Така че днес сме тук, за да им кажем, време е за ефективни, незабавни действия. Така че ние да бъдем компенсирани адекватно, нека да не бъде правен подбор на фирмите, които да бъдат подкрепени. Нека всички получат тази подкрепа. Пропорционално, може би, на щетите. Нека бъдат активни в преговорите си, в Брюксел и там, където трябва. Защото ние не сме готови към тази крачка, която те решително са взели. Видимо е, че инфлацията расте. И ако това не бъде направено в момента, нещата ще се задълбочат. Идва зима. Апела ми е, нека нашето правителство, макар и служебно, да се изправи и да защити националния интерес. Защото без бизнес и без население, което бедства от глад и студ през зимата, всъщност няма държава. Така че, господин министър-председател, уважаеми господа и дами, министри, изправете се и ни защитете. Благодаря. Ако те не се изправят и не ни защитят, ние можем да се защитаваме. Ние, освен знамена, може да държиме и други неща, които лошо тупат по главата. Така ли е? Нека да им кажем да го знаят. Днес с нас са и приятелите ни от Сдружението на заведенията в България, от хотелиерски и ресторантьорски бизнес. Каня техен представител да изложи проблемите им. Здравейте, приятели, тук ли сте? Не ви чувам! Безумните действия на сегашното правителство успяха да свършат и нещо много добро. Успяха да обединят всички нас, а когато сме всички и сме заедно, ние сме много силни. Това, че днес сме дошли по един-двама представители от всяка браншова организация, не означава, че ако утре нашите искания не бъдат приети, няма да дойде по няколко хиляди от всяка организация. Ние нямаме желание да сваляме правителства, нямаме политически искания. Искаме единствено конституционното ни право на труд да не бъде нарушено. И понеже днес протеста е срещу надвишената цена на тока, срещу безумно високата цена на тока, то освен дискриминационните заповеди на здравните власти, това е още една причина нашият бизнес да страда и да губим работните си места. Така че всички от туристическия и ресторантьорския бранш сме тук обединени, подкрепяме вас, очакваме и вашата подкрепа към нас, така че нека да ви чуем!
ще има подкрепата на абсолютно всички партньори, това е гарантирано.